Едно, две, три. Ей! И така, нека да видим кой като мен си пада по яденето, готвенето и ще си спечели първите награди. 28 номер. Нека да бъде 28 номер. Тихо! И сега ще ти задам първият въпрос. Какво е фондю? Подсказка. Супа, предястие или десерт? Това не съм чувала за него. Избери си едно от трите, играй на тото, бе. Супа, предястие или десерт? Супер! Опитай пак. Предястие. Бинго! Печелиш! Заповядай, взимай. Хам, бързо сядай на мястото.